Господин Сарафов, докато беше във властта на прокуратурата, той доста добре развивал бизнеса. В този смисъл, какво около него проверявате? Появи се списък на магистрати, които са посещавали. Около кого? Човека, заради когото сме тук, нотариуса, не е ли заради така, неговите? Заради неговите, разбира така, се. Така, появиха се списък с магистрати, които са ходили в неговия клуб. Как вие като разследващ орган ще проверите къде делото е било купено, къде съдия си е направил отвод за заплаха или срещу пари, къде прокурор е внесъл искане за мярка за неотклонение, защото е знаел, че после отмяната изтрува 100 000 евро. Може ли да ни обясните как прокуратурата ще разследва тези механизми? Това, което правим заедно с колегите от ревизията и с колегите, които работят, е и обменът на информация между двата екипа. Между екипа, който провежда ревизията, и между екипа от разследващи следователи и прокурори от градска прокуратура, които работят по казуса, които събират доказателства. Всъщност, именно в хода на ревизията очаквам да излезат доказателства, да излезат наяве, документирано, кое дело е иззето от един прокурор, който работи до него, без мотиви, без основания и с резолюция на административния ръководител, без какъвто и да е повод, основание и аргументация, да е възложено на друг прокурор от така наречения специализиран отдел, преди това с друго име, дела с обществен интерес. Нека да го наречем това? С откровеното му име, шпицкоманда. Когато видим, че едно дело се иззема от един прокурор, който съвестно и почтено е работил по него, и то се възложи на прокурор от шпицкомандата, без аргументи, то ние ще проследим пътя, ще проследим да видим какъв е резултата от това разследване, ще вснем съответните обяснения и в крайна сметка аз съм дълбоко убеден, че престъпна дейност би могла да бъде документирана и в крайна сметка всеки, който е извършил закононарушение, който е продавал дела, да отиде в съда. Ама той е брокерствал в специализирания съд и в специализираната прокуратура, господин Сарафов. Как ще проверите какво се случва? Така е, специализирания съд и прокуратура към момента ги няма, да, и ние не можем да направим ревизия на специализирането. Има дела, има архив. Имайте предвид, че на мен самият ми е болка това, което направих от специализиран съд и прокуратура. Те се превърнаха наистина в нещо, което беше срамно. Нещо, което беше срамно. Какво се случва? Това там ще се провери. Не искайте от мен да дам пълна информация за хода на разследването, защото нямам това право. Знаете, че все пак работим по не по горещи следи, но работим, разследваме жив казус, който наистина трябва да се разследва абсолютно обективно до всичките му детайли. Вие ходили ли сте в този клуб конкретно? Не мога да отговоря, вие ме прескъснахте сега на кого да отговоря. Аз никога не съм, не само не съм ходил, не съм знаел за съществуването на този клуб. И именно за това сега изпитвам наистина възмущение, че е възможно дела и справедливост да се търгуват в такива частни клуба. А как ще проверите дали са се търгували дела или справедливост? Включително със свидетелски показания. Включително със свидетелски показания по отношение на конкретни доказани дела и с хода на самите дела. С всички способи и средства на НПК. Не очаквайте от мен детайлизация. Не очаквайте от мен детайлизация. Това, което е в градска прокуратура, това, което разследват колегите, аз не мога да ви кажа всичко, но съм убеден, че ще стигнем до истина. Те се самопроверяват. Аз съм убеден. Градска прокуратура. Какво ще правят? Аз съм убеден, че ще стигнем до истината, защото прокуратурата наистина е на кръстопът. И ние трябва да проверим делата в градска прокуратура. Те ли си ги проверяват? Ами градска прокуратура, проверете, питайте самата градска прокуратура. Аз съм убеден. Моля ви се, задавате ми провокативни и не до там честен въпрос. Искам само да кажа, че в градска прокуратура има много достойни, почтени магистрати. Не случайно. Нека ви припомня. Двама от магистратите, които работят по казуса и в момента са с охрана от служители съдебна охрана, защото получиха преки и косвени заплахи за саморазправа от същия този брокер Мартин Нотариуса. Значи ли това, че има почтени и достойни магистрати в градска прокуратура? Аз съм убеден, че повечето са такива. Питаме така ви, че тези, които работят, са именно са такива. Отишли там, как ще ги проверите тях? Това ви питам. Не съм казал, че някой от градска прокуратура... Госпожо Рачева, ако ми дадете време, ще проверим всичко, колкото е възможно. Има ли как да обясните? Не, моля ви се, нека един по един задам въпрос. Можете ли да обясните защо толкова години кръговете около Петю Петров Еврото и около Мартин Божанов Нотариуса са останали скрити за прокуратура и полиция? Вашето обяснение. Защото става дума за много години, над 10 години. Аз виждам едно име, което излиза пред скоби в двата кръга.
И това е на бившият главен прокурор. Как излиза? Как излиза? Ето така, той е свързан и с двата кръга. Аз съм го казал многократно на интервюта към вас. Къде са доказателства? Те първа ще видим дали ще има доказателства или не. Аз не мога да ви кажа конкретика какво има като доказателства. Как излиза това име? Да. Как излиза? Най-малкото като информация и като публична информация. Те първа знаят, има информация, има и доказателства. Това, което някой го казва, аз многократно съм комуникирал с вас, включително и съм ви казал какво е моето отношение по въпроса. Нека наистина задайте конкретни въпроси, за да мога конкретно да ви отговоря. Две генета, те работят от над 10 години, т.е. става дума и за главен прокурор по времето на Сотир Цацаров и за министър на вътрешните работи, не само предходния или по-предходния. Вие искате от мен да отговарям за всички в момента, искате тук. За вашето запитайте години, бившите вътрешни министри, запитайте тях. Въпросът е към тях, не към мен, моля ви се.